Здравейте, драги зрители, аз съм Георги и днеска ще нападаме отново нещо. Добре, нека първо да атакуваме арчери, мишето, да, и ни свърши злато. Ще си взимаме. Не го хачите така като мене. Моля ви се. Добре, трябва да вземем 8 на 10. 18 на 2. И финда матч. И търсиме първият. 5000 злато, аз съм фрая просто. Kill that mortar kill. I need that gold. Искам този злато. Трябва ми. 5000 злато, това е супер много. Давайте камините. Биха ли канала? Не. Добре, те продължават да убират мините, толкова са бързи тези автори. Но по-добре с барберина. И вижте колко, от 3000, вижте колко много ще взема. Към 2000 взехме. All that gold. Да. Така, обрахме му златото. Така, обрахме му и елексира. И мисля, че го взимаме на 3 звезди. Не толкова. Толкова не ми харесва. Убийте този канал! Вау, толкова са бързи, вижте колко бързо го убиват. Така. И да, хора. Това е много лошо сега за опонента. Не, няма да едно батъл, защото е на 30. И ще ни даде към 27 купи, които се скриват. Да, 27 купи за 40. Да, виждате и дори ни даде и такова. Се чуди как се взима това. Ако се чудите как се взима, идвате на това и го взимате и да. Sweet Victorito. Ето тук и е много добро. Но после дава 250 и всичко ми е на макс. О, моля ти се. Така, перфектизно, просто мога да кажа. Добре си получава това. Така. Ти шегуваш ли си? Това ще го бъде на колко ще минути? 1500. Шегуваш. Ябъш. Ама буш. Ще нападна с барберена обаче. Ще взема барберена, защото са по-ефтини. Така. И... не ми даде много. 250, след това ще взема това и се надявам да събера 20 ми, ще чакаме ден и няма да снимем един ден на кучка. За да се кажа и не ми достигне много. Сега тук няма едно аз. Просто ще трябва да... има едно такова. Аре, дай ми едно да е. По-добре. Така се остава.
5. Добре, хора, и ще се видим след един ден. Защото аз изкачих всички за джемове. 250, 0. Ах. Добре. Да, хора, това вече са на 10. Това вече стана толкова. Това ще го спора. Да сложа мина. Ще изчакам. Ще... Ами за един колектор. И дай ми си миничка. Справената. Чистам такова за едно. Да, хора. И това е. Това ще е от Clash of Clans за днес. Ще сложа тази мина да се такова. Сложа тази мина ето тук. Така ще пусна в плана да ми някой, аз да си, ще си дам такова, ще си дам джаяни. Ако някой ме хикне, мога да се инвайтна. Да. Така, да си дадох си 2 джаяна. Ето, джаян от Хефа XX, Георги XX. 2 джаяна, които са много силни. Те са супер силните, нямам чувство. Да, в момента аз на другото ми такова, на другия ми Clash of Clans имам 235 000 злато и 80 000. Елексир. И да, хора, почти вдигнахме лево. И толкова се ни. Толкова нищо ни стигна за стъковаме. Да. Добре, хора. Това ще е за днес. Ще се видим след един ден. Един ден, да. И 20 часа. Като той стане. Обаче аз сега ще си пусна... Не... Да, хора, мисля това да бъде от този клип. Ако ви харесва поредицата, дайте на лайкче. Надявам се да съберем поне 10 харесвания. Не 10 харесвания, а 10 показвания на клипа. Само за нещо. Такова и да, хора. Да, аз няма какво друго да показвам. За това ми да спирам вече записът. И да. Ето така, ще го снимам. И да. И нека снимаме последно.